Вие наши така се тези търкали. Отгоре се вижда върха е оттам, като паднеш. Митка, стани горе веднага. Войче ми е лос. Хайде пипни сега. Сега ти пипни. Защо се да се помага жалби? По капе. Как да писка отгоре? Сами? А си ниска. Сега се качвам на това. Vale? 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 V
какво? Я? Não, mas amigo, disse que tens que ir se é tu dai, diz amigo, isto é tu, chama o governo, Joanka. Sabe, me diga, nego. Isto? Айде! Айде, снимаме за телевизията, дай! А, не. За телевизията! Аз съм за малко, отивам в лаборатория. Здрасти! Здрасти! Как сте? Изгря слънце, да? Добре, сме мерси. Мерси. Не ме беше приятно. Това са дъщицата. Какво сте купили? Картина ли? Да. Мама, виж какво ги казах. Тук има още два. Къде отиде? Не дава да... Много не се е. Много за GSM. Има бе. Да ти видим специално си. Скот, скот. Видиш и пълна колко е красив. Кой мишки е пълна сани? Много закачиш. А то какво яде? Яде, желуди, яде. Това са топе, дяйо. Топе. Това са топе. Другата е вътре си. Виж ли колко е голяма? Да, Саша, снимах я. Да. Какъвите животни тук затворени. Вълчик. Да, докъде? Да. И ти гара излязла в мария да падна хората. Ама в бъдята се са в хубаха. Май в София в родичката градина. Ела да? Къде? Що? Те така се бият. Се срещат друга. Нещо го правят. Затваряме. Тук има бункер. Какво има вътре? Я искам да влезе. Не пиеме хора, стига. Книга от срещах Христос. Викам браво.
Patite. Prijatno. Zašto? Tako lalo. Dobro, sam lanka. Eto još jedno kadrče.